Мъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Здравейте. Фонът е малко необичаен за телевизионен омбудсман. След малко. Не след малко. Веднага ще ви кажа. Защо сложихме този фон? Една загадка. Или въпрос към вас. Какви са тези войници и къде са отишли да воюват? Айде да видим кой ще познае. Така, въпросът ни е, готови ли сме за братска помощ? Разбира се, един от поводите за този въпрос е дебатът в нашето общество. Трябва ли България да се намесва с доставки, с и да се едва ли не да се ангажира с военния конфликт, който съществува. Но не това е основната ни тема, това е само повод, казах. Въпросът е, другия повод за тази тема е едно изследване социологическо за това доколко хората в дадени страни са готови да помогнат на друга страна. На друга страна от НАТО. Защото член, не знам си кой, от устава на НАТО или от договора, който са подписали всички членки, включително и България, гласи, че ако страна от НАТО бъде нападната, всички останали страни имат право и задължение да се намесят в нейна защита. Тоест, ако бъде нападната Румъния, да кажем, условно, готови ли сме ние да се намесим в военен конфликт на страната на Румъния? Или, ако бъде нападната България, примерно от Русия, примерно, готови ли сме да приемем военна помощ от Турция? Да влезат турски войски и да ни те имат каква армия имате и да нас защитят. Това изследване, което днес намерих, там и сайтовете, не е много популярно, говори, че над 50% от българите не биха защитили съюзник от НАТО. Тоест, не знам какъв процент, мисля, че малко над 50% все пак от българите са натовци в някаква степен. Но ако се стигне до военна помощ, па не дай си Боже, до сражения или военни действия, над 50% от българите не биха се отзовали. А ако ние сме нападнати, над 10% от българите не искат НАТО да ни защитава. А кой да ни защитава? Русия. Ами ако Русия пък не нападне? Или може би сме съгласни, или тези 10% са съгласни, ако бъдем нападнати, да поднесем хляб и сол. Това изследване, което е доста интересно, ме накара да се размисля за това, доколко българинът е ангажиран с това да помага, да бъде солидарен, ако щеше да воюва. Ако попитаме българите, вие съгласни ли сте с заветите на Левски? 100% ще кажа, ами да, каквото е казал Левски, това трябва да бъде. А Левски, като го питали, какво ще прави, когато България ще се освободи, той казал, ще отивам да воювам за
свободата на други народи, въвличайки България в военен конфликт, може би. Като се позамисли човек, всъщност българи са били къде ли не на фронтови линии. Българи имало гарибалдийци, да си спомним за легията на Раковски. Любен Каравелов е казал, че освобождението на България би трябвало да стане с съучастието и на други балкански народи. Той е търсил солидарността в рамките на Балканите. Да си спомним, че в четата на Раковци имало далматинци ли бяха? И пак повтарям въпроса, кадъра, който виждате зад мен, какви са тези войници и къде са отишли да се бият в името на братска солидарност. Здравейте! Ало! Това е тема, господин Тодоров, но айде да говорим по-конкретно и по-ясно. Първо, България имало не само, къде каза преди малко, там в четата на Раковски, а България имало и в Испания, през 1933 година, гражданската война в Испания. Интербригадисти се наричат. България е имало и в Югославия по времето на Втората световна война и в северна, тъй наречената Северна Македония. Когато от този на Славчо Тронски е бил ту в Македония, ту в България, само че не се знал къде е Македония и къде е България. България, господин Тодоров, е имало и на много други места. България имаше в Виетнам, господин Тодоров, когато Виетнам воюваше с Съединените американски щати. България имаше и в Ирак, и в Афганистан, само че вече в по-нови времена там пък нещо много почнаха да умират. А имаше и ни, дето умряха и в Камбоджа. Те пак отидоха да защитават някого. Вие ще кажете, кой е точно този някого. Така, българи, сега, по втория въпрос. Въпросът беше, ще отидем ли да защитим нашия съюзник или нещо от този рък, много ситно е изписано, не мога да го прочита. Когато видя Радослав Чолаков в пълно военно снаряжение, с каска на главата, с противогаз на кръста и т.н., застава начало на един взвод, който заминава за Украина, тогава аз ще се присъединя в обоза на защитниците на Украина. Благодаря, господин Така, примерите, които даде Живко, аз съм си ги записал, но не бяхме стигнали, но бях забравил за Славчо Трънски, който е интересен феномен неговата. Неговия отряд ли е, бригада ли беше, какво беше. Сега, участието на българи в военни действия извън нашите граници има различни причини. Едната, разбира се, е държавно решение, отиваш и няма хърмър. Втората е, отиваш за пари. Има българи, пропусна Живко, в чужестранния легион, където се получават, може би, хубави заплати. Отиваш, може би, от някаква кауза. Да подкрепиш Виетнам, Хо Ши Мин и така. Различни са вариантите. Разбира се, вариантът на Васил Левски за свободата на други народи е най-интересен. Кои българи са отишли да се бият за свободата или просто са били принудени или са отишли да се бият за пари. Сега, разбира се, в това изследване българите са най-малко склонни да отидат да се бият, защото в договора за НАТО така е записано или просто защото
някъде свободата трябва да се защити. Мисля, че само Исландия е по... Исландците са по-малко склонни. Ма някой очаквал ли е, че българина е склонен да отиде да рискува и живот и така за свобода? Говорил си много пъти, че свободата за българинът е, как да кажа, той би попитал, бе, това яде ли са, пие ли са. Здравейте! Здравей! Какво да защитава българина? Айде да искате история. 41-ва година, 1 март, фашистите доеха в България. Българските антифашисти ги посрещат. 1 март. Обаче, 4 месеца по-късно, на 22 юни, тези антифашисти български тръгнаха да защитават тяхната родина Съветският съюз. И на 9 септември на площада в Пловдив, на арката, беше изписано: добре дошли червеноармейци. Точно за тия българските партизани са. Не, защото червената армия беше още в Шумен нататък. Да, ако се наложи, е това можем да защитим. Благодаря. Така, сега ако се фокусираме върху Русия, Съветска Русия и Съветски съюз, има много българи, които са си били още по време на така наречената революция на страната на червеноармейците. Не съм срещал изследване на страната на белогвардейците, дали са се били българи. Много българи са емигрирали през 20-те и 30-те години, отивайки, оставяйки на разположение на червената армия. Има и пловдивчани, които са отишли да се бият за комунизма или да подкрепят комунизма. Това са изчезнали някъде из Сибир, но за тези неща много малко се пише. Здравейте! Здравейте, Кутеров, меч на телефона. Значи, това беше преди една година нашите генерали, военния министр, тук правителството обеща, че ще помогне на украинците, като им ремонтираме броя техниката, танкови, влекаши и така нататък. Аз помня тогава казах, защото аз съм в тази сфера, бил съм механик водач. Ти заводи не работи, излъгах ги хората. Сега в Брюксел Радев каза, че президента, че няма да помагаме с оръжие, защото това води до мира. Как няма да даваш оръжие на Украина, като ние ще ги смачкат? Е, това ли е мира? Да бъдат, ние фактически помагаме на Русия, по думите на президента Радев. Аз съм за да им дадем не остарява техника, това, което имат нужда. От мини въргачки, от снаряди, не дадем колко имат нужда. Те са наши братя. Приятели, дете, всичко добро. Да, не, хубаво. Сега всички натовски държави дават ни най-малко. Ние се опъваме, но какво би станало, ако утре НАТО каже, сформираме батальони? От доброволци или що трябва да са само доброволци? Какво ще настъпи в България? Леле, въвлекана в война. Сега, разбира се, никоя майка не би изпратила детето си на фронта, но може би има каузи, които са... си струва. Левски да не би майка му да го е пращала да се става курбан за свобода. Разбира се, в тези интернационални военни действия и конфликти има и хора-авантюристи, които отиват заради приключението. И в този момент има такива. Българи има още по време на Великата октомврийска революция и гражданската война. След това за тях са написани сумати и книги. Ама някакъв си, не знам си какъв, отишъл, бил са 10 дена описане. Разбира се, когато след това нещо, съдбата му е била трагична, както се казва, това се прескачаше.
Да си припомним, че в тези времена, когато все пак ние бяхме, като съвременици, спомняме какво е било, всички вестници над заглавието излизаше пролетари от всички страни, съединявайте се. Няма граници, няма етноси, няма. Има пролетарски интернационализъм. Има, разбира се, и братска помощ. Както стана дума, ние помагахме на по един друг начин на Куба, на Ангола, на Мозамбик, на Афганистан, на Виетнам. Някога и с техника, с жива сила, с пари. И тези пари, разбира се, никога не си ги върнахме. Но това се наричаше братска помощ и пролетарски интернационализъм, който нямаше никакво нищо пролетарско в него, а имаше просто помощ или защита на геополитически интереси на Съветския съюз. Ало? Да. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Хубаво манипулирате обществото, обаче Гръцки е казал още, че за чиста и свята република. Държавата нито е чиста, нито е свята. Другото, което е, трябва да ви кажа, господин Тодоров, че само една руска рота да дебаркира на Черноморския бряг, с нея ще бъде подкрепена с 1 милион души българи. И ще ви потърсим сметка, разбирате ли, ще имаме нов народен съд, ще ви потърсим сметка за джендърската ви демокрация фалшива. Не знам тогава бившите комунисти, деца сте най-големите демократи, какво ще правите. Другото, което е, една капка кръв няма да пролея за сатанинско-педофилско-педерастката ви демокрация. Една капка кръв. И ако случайно по това нещо ме мобилизират, ще се предам в плен на руснаците и ще обърна оръжието срещу вас. И един ден дойде ли с руските войски, ще ви потърса сметка. Смейте се, може да смейте. Обаче дядо ми на времето казваше, че в 1942 година, ако бях казал на някой, че след две години комунисти ще дойдат на власт, ще вземат имотите на хората, ще да му получат за лут, само че стана. И че след три години руснаците ще влеят Берлин, никой със сигурност така. А 85-та година, ако някой ви беше казал, че комунизма ще се разпадне и че България ще стане членка на НАТО, вие щяхте ли да повярвате? Не. Всички сте тук демократчета, дето ми се пишете, Бог не знае какви межитурки сте били и сте викали БКП и КПСС. Само че има нещо друго. Не забравяйте, хора. България беше натикана в НАТО и в Европейския съюз без референдум. Без референдум. Не всички, това е България единствената държава, която не направи референдум за НАТО и Европейска. Тя беше натикана. Не виждам какви съюзнически задължения. А между другото, ако има мобилизация, искам да видя синовете на бившите президенти и те до мен. Нека да отидат те. Няма да отидат само бедняците и обикновените хора. Да, синовете на магистратите, синовете на депутатите, на министрите, нека да отидат. Родината е една за всички. Нали всички ще изпълняваме съюзнически задължения. Айде да ви видим. Помнете, един ден ще има нов народен съд. Да. Наистина, може би трябваше да има референдум, както имало 50 и коя година, когато сме влизали в Варшавския договор, когато имало 40 и коя година, когато сме станали васали на Съветския съюз. Все с референдуми сме ставали, а сега няма референдум. Що така, не мога да разбера. Нашата педераско-джендърска демокрация има все пак един плюс, че дава възможност на зрители, на граждани, като току-що обадилия се, да говорят свободно. Представете ли си преди 40 години да има телефон в ефир по БНТ и да се обади някой и да успори членството ни в Варшавския договор в СИФ? Ми, приятелю, ти след 40 минути щеше да си в Калуша или в концлагер. Ама нашата демокрация е да дава възможности да си говорим по не. Та така. Сега, този материал, който четах, за това изследване, дали бихме изпълнили някои клаузи от натовските договори. Много коментари, един от така де
въпросите, които най-вълнуват българите, какво би станало, ако Русия ни нападне и НАТО реши да вкара турска войска? А сега де, какво ще правим? 1 милион българи ще излязат, защото турците, които ни помагат според нашия зрител, а други 1 милион ще посрещат братските руски войски с хляб и сол. Та такива... Между другото, албанците на въпроса, ако ви се случи нещо, искате ли НАТО да ви помогне, което при нас е 10% ли? При албанците е 99%. Що така сме толкова различни, а? Здравейте! Здравейте! Аз уважавам мнението на всички, също и така на господин Белчев, който се изказа преди малко. Това е негово право, живеем в демокрация. Сега ще му задам един въпрос, на който той няма да ми отговори. Тъй като в ефира съм задавал много въпроси на хора, зрители, и много рядко съм получавал отговори от тях на въпросите. Господин Белчев, кажете, в колко европейски държави е имало референдум за образуване на Европейския съюз? Като почнем от Германия и свършим до Хърватска, ако искате, където искате. Кажете, в колко държави е имало референдум? Благодаря. И той, господин Белчев, каза, че не разбрах за Европейския съюз или за НАТО, във всички държави имало референдум. Ето да се обади сега и да ги изброи. Те така. И дали наистина 1 милион ще излязат да посрещат руските войски или 500 000 най-много? Кой беше казал, Волен Сидеров, не да ни споменавам имена, че ако се случи конфликт между България и Русия, един пилот от граф Игнатиево няма да излети и да насочи самолета си на изток. Ало! Ало! Слушам. В предишното си изказване забравих да кажа нещо друго. Тъй като имаме генерал, член на НАТО и голям защитник на НАТО, той трябва да се нареди на първо място преди този гражданин Чулаков, значи генералът Борисов, да стане командир на бригада и да поведе всички привърженици към Украина, за да защити европейските ценности. Благодаря. Това тук е някакви фантазии са, кой кого ще... Айде така да поставим въпроса. Ако Левски беше жив или Захари Стоянов или Христо Ботев, при днешната ситуация на чия страна биха отишли да се сражават? На Русия или на Украина? А? Или Раковски? Това е много интересен въпрос, не бях си. Левски, Раковски, Захари Стоянов, на чия страна биха отишли? Ало! Втори път се обажда Мечев, ето като господин Туро, като направиха в Великобритания референдум за излизане от Европейския съюз, какво стана? Гласуваха там 60-70 слова излезат. И само след 2-3 месеца имаха липса на работна ръка. Нямаха шофьори, липса на хиляди шофьори. Нямаха селскостопански работници. Нямаха суровини. Просто те сега си хапат газа. Пак едно изследване имаше доскоро, пред 2-3 месеца, така прави впечатление, че ако сега се направи в Великобритания референдум за излизане, това, може би 80% ще бъдат против да излезат, защото те сега си хапат газа.
където направиха тая голяма грешка. Та наше местото на България е в НАТО и в Европейския съюз. Всичко добро. Сега, този референдум в Англия е много интересен, като пропаганда, като пиар. И никой не отрича, че най-печелившите лозунги, обещания, ние като напуснем, ще видите какво ще стане, хубаво ще стане, са оказали лъжи. Но англичаните с тяхната 500 годишна демокрация се оказа, че и те се ловат на лъжите. Ало! Господин Тодоров, Ало съм прав, със свалена шапка, чест и почитания, бихте стани богат с около 3 на 0. В тая снимка никога не смея да предположи за какво е реч. Аз като така, който щях за малко да участвам в стани богат, ама му отсвириха по сребрена линия, правя следното обосновано предположение. Снимката е черно-бяла. Значи преди 70-та година. Второ, отзад се висоти сгради. Значи някъде, където има урбанизация. Трето, редовите войници са постригани ново номер, което преди 70-те години беше практика. Единствено офицерите имаха право да носят коса. И аз по моите бегли архитектски спомени си мисля, че това е правило някъде в района на 4-ти километър. И това е, така да се каже, поделението, което отлетя към Чехословакия, братската страна, да направи, както се казва, както казвате ви, повече дружеската помощ. Братска помощ. Тема. Братска е помощ. Само предположение. И понеже така и така съм взел думата, гледах днеска на обяд предизборното. И много ми хареса и ви предлагам да направите, защото аз не съм гледал Ергенът, обаче си мисля, че там това днеска ми заприча на Ергена. Ергена, само че за да бъде Пловдивско, трябва да бъде Ергенинът. Ергенинът и да има и жури. Като имаше някакво друго предаване, дето си бутони се обръщат, натискат и някои печели. Не знам, за Ергенинът ли става дума или за друго. Та предлагам ви дали до края на кампанията или пък след това на повторение да направите едно Ергенинът. И аз лично предлагам за журито, така международно жури, Ел Команданте, Да Колорадо Бийтъл и Колю Да Гарден. И това ще бъде много. Ще бъде обективно жури, но това е между другото и за успех. Хареса ми Колю Да Гарден. Дали сещате кой е той? Така, архитект Маринов позна 50 на 100, но след малко ще я уточня. Здравейте! Ало? Да. Добър ден, господин Тодоров, айде я да се включа в хора. Малко преди вас гледах при Ризова Костадин Костадинов и такива приказки... Не. Изключвам, защото не за друго. Извинявайте много. Това предаване ще се повтаря в събота и неделя. И нали разбирате, че актуална политическа обстановка, хайде утре в 9:30, когато е новини и коментари, което няма да се повтаря, тогава да разкажете какво се е случило при Цветанка Ризова. Аз утре ще стана малко по-рано, ще се събуди и ще гледам повторението в 5:30 ли беше. Още веднъж моля да избягаме от съвременните аналози, не за друго. Просто в събота и неделя, ако си, трябва да спра повторенията, се чудя какво да слагам. Елементарен проблем. Но това е положението. Та. Гледам пак резултати от изследването. 45% от българите все пак имат доверие на НАТО, което не е малко. 31%
нямат доверие. И 11% не. Изобщо не. Значи, срещу НАТО са 42%, за НАТО са 45%. Интересно. Представете си едно време да имахме свободата и примерно пращат войничета в Чехословакия и майките или не знам си коя партия излиза на протест. Не! Долу Варшавския договор. Искаме референдум. Дали да членуваме. Помните ли? 5 души са протестирали. 5 души са намерили кураж. 68 година. Всичко друго викаше. Е така бе, къде са тръгнали те джендъри? Не знам, друго я, че им викахме. Чехите се правят на интересни. Я да ходим да ги смачкаме. Ало? Ало? Да. Въпросът, както е зададен, има, нали, две страни. Морална и прагматична страна. Ако ние се разровим в историята и както вие давате примери с Левски, Ботев, Раковски и така нататък, това, те неща са останали в миналото. Сега тези закони не действат, тези правила вече не действат. Но аз ще ви кажа един факт, че българина много обича да помага. В Афганистан говорих с едно момче, което отиде да се бие в Афганистан, нали? Тъй като ние имахме военна част там, заради 2200 долара. И трябва да ви кажа, че с връзки е отишъл там господин Тодоров. Не само с желание, а и с връзки. Така че имайте предвид, че българите в момента много обичат да помагат. Благодаря. Сега, аз споменах, че помощ или помощ в кавички срещу пари има в цял свят. Дадах пример с Чуждестранния легион, има и армията Вагнер, която се бие в Украина, може би най-успешно, да не би да за сините очи на Путин да се бие. Чеченците там на кой беше, за какво отива да се бият? За едни много сериозни пари. Това е друга тема. Има българи, които и за 1200 долара биха отишли. Има и такива, които биха отишли просто за да стрелят и да трепат. Има такива по цял свят. Има не само в Европа, има, да си спомни, войната в Виетнам, където много американци сътвориха такива жестокости, но обществото ги осъди общо взето. В един момент поне. Ало! Ало! Ало? Да. Искам да допълна архитект Маринов, като кажа, че това е 1968 година. Отворих си личния албум, видях си униформата, която имах тогава. И всичките тези козови, които дадах ти, бяха достатъчни да направя това предположение, което дадах ти със снимката. А само искам да го поправя това, че войските отидаха на едно учение в Русия, в Съветския съюз, и те не знаеха какво ще правят, и навръщане, когато се връщаха в България, по време на полета беха групирани в тройка самолети, в тройка три самолета, три редици, три по три, 9 самолета. И след това следваха вече други формировки, които аз не можах да разбира как са, откъде са отлетяли. Това беха войничите, които бяха в едно мащабно учение в Русия, в Съветския съюз, и навръщане във въздуха им беше дадена команда да направят десант на летището в Чехословакия, в
Благодаря. Летище Ружине. Доколкото така се чете. Да, това са наистина български войници отишли да оказват братска помощ. Така беше пише навсякъде, че това не е операция, не е война, а е братска помощ. На кого помагахме? Помагахме на предатели, на тези, които предадаха чешкия народ. Една група ултраконсервативни комунисти. Докато ръководство, даже на компартията, начало с Дубчик, искаше да се раздели със съветския модел. Така че това, което виждате зад мен, са български войничета, само че не от четвърти километър, от нямам кой ямболски полк, които са вече в Чехия. Доколкото си спомням описанието под снимката, има доста снимки от това време, има и снимки, когато нашите помагачи са обградени от гневни чешки граждани и им крещят в лицето, но не ги застрелват, нали? Няма как. Та така, та тогава, все пак аз съм бил свидетел на онзи период, когато пак повтарям, 5 души се осмелиха и с това им се случи нещо. И говорили сме много пъти през годините, но едно нещо ще го повторя, защото не мога да го забравя. Един мой приятел беше сред тези войничета и казва, и когато ни събраха и ни съобщиха, дали е било България или вече в Чехия, че отиваме да помагаме на братските и чешки и словашки народ, да им помагаме, защото нацистите от ГФРЕ искат отново да ги завладеят. Така беше. Една от пропагандните тези беше, че се връща нацизма в Чехия. Не ви ли напомня на нещо? И това, което пак казвам, няма да забравя, което ми разказваха, и викам, и вие как реагирахте? Викам, и хвърляхме кепита и крещяхме, отиваме, ще ги смачкаме. Къде са тръгнали те? Свободния чешки народ. Отидахме да го мачкаме и с кой ли не съм говорил? Бях студент и бях с промит мозък от черните радиостанции и знаех какво става. Аз не помня един приятел, роднина, комшия, да е осъдил нашата помощ. Всички бяхме, или 99%, че така трябва. А сега, когато дай да изпратим снаряди за Украина, ама къде ще се месим ние, бе? Кво? Здравейте! Аз поне със съвременник. Аз слезах 69 година до март месец и моите стари войници имаше, които бяха ходили в Чехия. Познати. И тогава Добри Журов каза, всички тия, които са били в Чехия, ще слезат директно в висшите учебни заведения. Само че те се върнаха през Румъния, през Русия и от Одеса за Едога Скорова. Едога си декември месец. И те се качиха тук от черните полкови и не знаеха къде отиват. Той къде се качихме, не знаем, отиваме. И по време на поле са казали, отиваме да помагаме на братска. Това е... Аз съм... Защото 6 месеца след август аз следах в казармата. Преди моя набор следах март месец. И много така съм слушал, събирали сме се и сме си говорили, че отиваме да помагаме и така и нас ни промиваха мозъци. Отиваме да помагаме, защото империалисти искат да вземат Чехия, да влизат в нашата социалистическа републики. Е, това е лъжата. И Добри Журов ги излъга най така да ни бъдат ценичен. Е, това е всичко, което остана. Ни влизаха, ни нищо. Просто промити мозъци. И може това, че това ясно да така промит мозък. Ще се взема цет Чехословака. Кой ви знава, бе? Лепна вечер. Така да си спомням, все пак, че румънците и югославяните запазиха някакво достоинство. Тези мамалигари и сръбски науки, те не паднаха на това ниво, като българите. Пак казвам, в онази система
след като е взето решение там в Москва, Тодор Живков е бил, това е доказано и описано, е бил между най-върлите фенове на военната намеса. Той дава от кураж на Брежнев. Въпросът не е в Тодор Живков и Брежнев. Въпросът е това как българското общество, народ в огромно си мнозинство реши, че е наша работа да изгоним империалистите, нацистите и дали децата на тези хора не също вярват, че руската армия в момента освобождава Украина от нацистите. Малко от тази опорка са позабрави, но така беше. И много българи и тук и в наши фирми към и те нацист, знаеш какви са нацистите украинските, бе? Ало! Здравейте, господин Тодоров. Здрасти. Много ми е приятно да гледам тази хубава тема, която сте поставили. И във връзка с онази ретроспекция, която направихте, онази връзка с инвазията в Чехословакия, която е била, защото аз съм бил на две годинки тогава, чешката пролет. И общото настроение тук, нали, че ние, видите ли, трябва, ние сме длъжни да помогнем. И днешното отношение към терористичната, бих казал, война на една античовешка диктатура, която е Путиновата, в една суверенна държава, която е Украина, защото това не е война по правилата. Това е терористична. Терористична, геноцидна, бих казал, война, която води един диктатор, който вече отдавна е попаднал в списъка на африканските диктатори с престъпление срещу човечеството. Но това явно някои празници, какви не са го разбрали. Та във връзка с това, което казахте, и във връзка с риторичния въпрос, който зададохте, защо тогава, видите ли, 68 бяхме твърдо убедени, че трябва да помогнем, нали, на инвазията на Съветския съюз, а днес, когато същия този Съветския съюз, прероден в Путинова Русия, напада Украина, ние казваме да не се месим. Защото, господин Тодоров, отговорът е само един. Докато в България съществува явлението русофилия, което е чума за българската нация, което е един вирус, от който когато и съм казал, че трябва да се отървем, веднага срещу мен се нахвърлят разни малумници, ние няма да тръгнем, няма да станем хора. Докато в България съществува и един единствен русофил, който е готов да се бие на страната на Русия, а не на България или на суверенна Украина, ние няма да бъдем хора. Ето това е отговор. Благодаря. Добре. Така. Чакайте да видим. Владо Андреев, не говорите глупости за чешките събития. Само поделение от Трета армия, Елховски и Хармалийски, бяха в Чехия. Излетяха от Бургаса в Чехия, влязоха през Украина с марш на скок. Ние и аз в това число бяхме на румънската граница. Никой не е казал нещо по-различно, че цялата българска армия е била там. Между другото, независимо от това, че Тодор Живков е бил така сред най-хард привържениците на операция, на братската помощ, извинявам се, все пак си мисля това, че ние все пак сме участвали с ограничен контингент, с минимум рискове за човешки животи. Това, че ние сме охранявали реално, доколкото знам летището Ружине, а не сме са тръгнали с танковите сред хората, както руснаците. Дали пак не е някакъв маневър на Тодор Живков? Твърдо за, а в същото време Нина е вкарал в най-трудните и рисковани места на конфликта. Ало! Ало! Ало? Да. Кажа, какво пише в дебелата книга? Там пише, че всеки свещеник е длъжен
да отиде и да разпространява Божието Слово напълно, безплатно и целия свят. Значи между този въпрос и моя отговор има само 5 разлики в Божи на закони и наредби. При това положение остава само братството, т.е. човек за човека е брат. Само това е вярно от цялата работа. И не напразно в Дебелата книга пише още: вашите мисли и дела не са като моите мисли и дела. Така че си помислете добре какви глупости приказват. Добре. Сега, по край Дебелата книга и Божието Слово, наистина се сетих аз за онези проповедници, които са обикаляли света, за да разпространяват Божието Слово, и не само това. В някаква да защитават свобода, човешко достоинство, да помагат, да ликуват. Какво ги е водило тези хора? Някакъв религиозен интернационализъм ли, ако има такъв израз? Ало? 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 Господин Тодоров, извинявам се, че втори път се обаждам, но инвазията в Чехословакия ме подсети за една друга проява на комунистическата корупция. Всички тези младежи, които волю или неволю, разбира се, неволю, защото те са били под знамената на Българската народна армия, която нито беше армия, нито беше народна, но както и да е, след като се завърнаха триумфално от кървавото потушаване на прашката пролет, всички тези момчета, всички до един, забележете, са били вкарани без изпити в висши учебни заведения. Не знам дали го знаете това. Ние го споменахме, И го заявявам, че това беше една форма на назидание. Нали? Ето, виждате ли, верните хора на социализъма и на комунизъма заслужават онова, което те инак не биха могли да постигнат. Благодаря ви. Това го споменахме. Каза Петър Мечев ли, каза, че някой пък са закъснели да получат обещаното, но има подробност все пак като свидетел. Нямаха право във ВИТИС и в консерваторията. Представяте ли си някой от тези момчета отзад изведнъж да каже, че искам да уча чело? Примерно. Но не знам дали някой не станаха лекари, хирурзи. И през тези години не съм чул някой да каже, бе, как така тези хора ние ги изучихме. Когато беше възродителният процес, масово срещу турците се нахвърляха някои хора, ние ви изучихме, защото в един период турските младежи и девойки по един параграф влизаха много по-лесно. И срещу тях беше голяма така канонада 88. А срещу тези, които в някакъв начин осребриха това, че са били пратени там като пушечно месо, слава Богу, че не са, че са оцеляли, никой не съм чул да каже, бе, ви защо изпреварихте свестните момчета и момичета? Ало? Изкашлях се силно, сега започвам да говоря бавно. Гражданин Рангелов, вие вече сте третият от българския батальон. Намерете се пушка или АК-41, свържете се с Бойко Борисов и с този Чолаков, лодовския депутат, и създавайте батальон. Иначе празните ви приказки няма никакъв ефект от тях. Второ, което е по-важно. 69-та година завърших втори курс, значи 10-ти клас. 70-та година завърших трети курс, значи 11-ти клас. Изкарвах по един месец, че и повече на Слънчев бряг. Общувах се с чехтини и с словачки
на воля, господин Тодоров, на воля. И те общуваха с мен на воля. Ами къде? Как така дойдоха в България след 68-ма, как така дойдоха 69-та и 70-та година на Слънчев бряг тези чехтини и словацки на господин Тодоров? Отговорете ме на този... Сега, Живко, извинявай, но профанираш темата. Чешкият народ е народ достоен за уважение. Пусни в Google Чехия 68-ма и виж снимки. Най-малкото. Има филми. 69-та година, когато чешките и словачките са общували с тебе неформално, имаше един митинг в Прага. 200 000 души излязаха. При съветска окупация 200 000 души излезаха на намести, какво беше. Чувал ли си за Ян Палах, докато неговите сънароднички са общували с тебе, да не кажа друга дума, се запали този човек. Ало! Ало! Прашки намести е точното място. Това първо. Второ... Не е прашки намести. С господин Ранделов за първи път няма да се съглася, защото това не е първото вкарване в, за заслуги във Висше учебно заведение. Първото е след Втората световна война, в която баща ми е участвал и като селско чадо от 9-то дете родено се връща и им казват избирайте си висши учебни заведения, тъй като пак селско чудо повтаря, мислях ветеринарен лекар да стане, обаче там всичко било запълнено. Та благодарение на тази запълненост избрал хуманитарна медицина, та стана царствено небесно, детски лекар, детски лекар на Велико Търново. Това е само така, като сол и пипер малко да сложа. Второ, да кажа нещо и аз в подкрепа на мисля, че беше господин Григоров. Действително, тези са летели от Съветския съюз, вече не знам откъде точно, но са били изпратени там на учение, оттам са ги качили на самолети и в самолета са им казали, се отиваме еди къде си. Аз го знам, защото там, където бях аз войник 70-та година, явно Живко Желев е доста по-млад от мен, защото по-късно е бил войник. Един стар войник имах, който беше така, ние бяхме спортна рота, който беше участник. Нали, който имаше някакви, по не знам каква причина, го бяха удължили. Та в спортната рота на ЦСКА Ашеведесиме Чавдар беше стар войник. Той разправяше и това обяснява днешния менталитет на Коледа Гарден и други. Той казва така, като ни. Той е ходил там. И наистина са стигнали само до летището. Там са били разположени в кръг и след това са ги прибрали обратно. И то не в Съветския съюз, в България. Но казва, като ни съобщиха самолета, вика един от нас, с който двамата заедно лежахме в ареста един път той, един път аз. За такива зулуми, сега който е ходил в казармата, знае за какво се ходи в ареста. И вика всички ние, като ни казаха къде отиваме, се оплюмахме и се замълчахме. А вика, той е най-големият разбойник от нас и изведнъж стана и започна да пее на крак опари и презрени. Аз сега де. Добре, по повод прашки намести, ама не беше май точно така. Както и да е, намести е площад. Ние едно време съм ходил няколко пъти в Прага. Ние се ориентирах по площадите, които всичките бяха с подходящи имена. Във всеки чешки град, и в Бърно, и в Прага, имаше намести Миро, площад на Мира. Имаше и площад на Червената армия. Кой знае как се казва на чешки? Айде, няма време да се изпитваме. Казва се намести Руди Армади. Руди Армади е Червена армия.
Сега се казват, кой знае как, не мога да се оправя, ако отида случайно. Сигурно се казват намести Роналда Рейгана. Или намести НАТО. Ужас. Така. Имаме още едно обаждане и ни спираме. Между другото, връщам се към изследването, с което започнахме. Казахме, че 99% от албанците така симпатизират по някакъв начин на НАТО, а при гърците 34%. Ние сме горе-долу на един акъл. Ало! Искам да господин Адилов да кажа, аз, той по-малко от мен, аз точно бях в казармата, когато добри жруг ги задържа нарочно да не могат да влезат в висше образование. Това всичко е пасмагория. Аз съм със време за това нещо, и за войната, и за това. А само Георги Георгиев Деш, не Чаушеско, Георги Георгиев Деш ни даде един самолет да мине над Румъния и един въздух даде за Чехия. И когато направиха, купиха патента на ФИА-124, и прежде ние тук правим москвичи, правим България, но да ни говорят, това съм много в час. Моя приятел беше бригадир на конвейера и каза, няма да правите мотоциклети, няма да правите България, но и тогава Георги Георгиев Деш каза, дайте ги на нас. Ето сега, той комунизъм, ти румънците колко са прости, колко дачи правят, колко модела. Аз имах румънска Ситроен, каза се от ЦИТ, а ние караме москвичите и така нататък. Е, това са румънците, е, го пак, и сега пак взеха наши кораби, какво правят там? Вече са преди нас икономически с брутен вътрешен продукт. Еми това е Румъния. Аз когато ходих преди 50 години през Румъния в ГДР-то, ми там си купи кристални чаши, портокали, кафе, тук го нямаше. Нека са цигани, те са толкова хубави хора. Благодаря и благодаря ви. Това беше последното обаждане. Сега румънците имаше един период, когато наистина бяха много закъсали. Това беше след днес кафето и кристалните чаши. Но за минутка само, четах вчера едно много интересен разказ. Един български инвеститор, ли да кажем бизнесмен, разказва защо са намалели инвестициите в България. Дълга тема е, нямаме време, но казва по-рано, в началото на прехода, големите инвеститори западни идваха през гръцки фирми. Тъй като гръци бяха по-напред и тяхни производни, да кажем, или влизаха в България, включително банки и така. Казва сега, западняците влизат през румънци. Представете си, румънците и идват в България като представители на големите западни концерни, които нищат директно с нас да работят, и румънците си изпращат ръководни кадри да управляват нашата икономика. Докъде я докарахме? Времето изтече до утре.